А сега поглеждаме към вчерашния, както казах, парламентарен ден. Нямаше пленарно заседание, но пък имаше комисии, които заседаваха. Обвинените за контрабанда и пране на пари Стефани Марин Димитрови са били информатори на Бойко Рашков по времето, когато е бил вътрешен министър. Това стана ясно от изслушването на бившия силов министър в парламентарната комисия, занимаваща се със скандала в агенция Митници. Да видим обобщението на Илияна Шишкова по темата и влизаме в разговор в студиото заедно с моите колеги журналисти Кирил Борисов от 24 часа и Стефан Миланов от Клуб Z. Изслушването на бившия вътрешен министър и настоящ депутат от Продължаваме промяната, Демократична България, Бойко Рашков започна със скандал. Поводът – данните, че ДАНС е разработвал Марин и Стефан Димитрови от средата на 2022 година. Смятате ли, господин председател, че това е законосъобразно, което се прави тук в присъствието на журналистите? Разнесяването на данни, които са събрани чрез специални разузнавателни средства. Идете и задайте въпроса на шефа на ДАНС, който в тази комисия изнесе тази информация. Всеки следващ път аз се обаждам по друг начин. На нетърговия с гласове по време на изборите. На това ще ви учи. Да не купувате гласове по време на изборите. И след като първоначалните страсти утихнаха, бившият вътрешен министър обяви, че първата му среща с Стефан Димитров била за да получи информация по дело за подкуп срещу Мирослав Найденов от времето, когато бил земеделски министър. Да се работи по този случай, който съм възложил по надлежния ред. Прокуратурата по времето на Гешев обаче смачкала делото, твърди Рашков, но срещите с баща и син Димитрови ставали все по-многобройни. Но вече заради изборите, които през 2022 година бяха проведени два пъти. Тези лица бяха изключително подробно запознати с обстановката около изборите в Хасково. И за първи път от години назад бяха открити списъци с 28 000 души, подготвени и с сумите, разбира се. Рашков обясни снимките, на които е с Стефан Димитров, като част от отбелязването на негов личен празник. И да правите проблем тук, парламентарен, че имам рожден ден и че са дошли стотина човека на рожден ден в министерството, просто губите парламентарно време. Лицата Мартин Стефанов Димитров и Стефан Маринов Димитров са посещавали Министерство на финансите. След депутатски въпрос от Министерството на финансите изпратиха и справка дали и колко пъти Стефан и Марин Димитрови са влизали във ведомството. Официални данни за тях няма, пишат оттам. И така, продължаваме тук в разговор с колегите Кирил Борисов от 24 часа, Стефан Миланов от Клуб Z. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Какво ново имаме на масата от вчерашната парламентарна комисия или още от същото, без абсолютно никакъв напредък от гледна точка на изясняване на факти и обстоятелства, както е модерно да се казва по отношение на парламентарните временни комисии? Факти и обстоятелства се изясняват. Една от полезните функции на такива временни комисии е, че обществото може да види зад открехнатата завеса какво се е случвало назад във времето. Комисията е към края си. Вчера слушаха Бойко Рашков и Петър Тодоров, който беше бившия главен секретар. Главен секретар по негово време. И днес предстои предпоследното заседание, което трябва да слушат Асен Василев и служители от митниците. После предстои доклад някакъв ще пише. Станислав Балабанов обяви как с Тошко Йорданов ще пишат доклад, да. Ще го представят на медиите. И ще го представят до медиите и до прокуратурата, но според мен прокуратурата знае много повече от това, което се изнася в комисията за митниците. Най-нищожна част от това, което го има по досъдебното производство, което знаят от ДАНС, от комисията за противодействие на корупцията и Софийска градска прокуратура. В този смисъл особено значение на подобни комисии няма, но пък е полезно, за да видят хората какво се е случвало и какви са отношенията между народните представители, когато стане въпрос за такива казуси. Горе-долу добихме впечатление от вчерашното заседание, смея да твърдя. Господин Миланов. Те показват, особено в предизборна обстановка, аз също не съм много оптимист, че натоварват се с прекалено много други страни, с бял шум тези комисии, но това, което си мисля, е, че те показват, както казва Кирил, неща, които може и да не стават за обвинение в прокуратурата, но най-малкото са морално укорими.
Например, това да си на снимки с тези лица, които, оказа се, никога не са осъждани. Да, те са някакви серийни свидетели, свидетелствали, при това излезоха по интересни дела от миналото. Има неща, на които хора на такива висши позиции в държавната система, особено на чувствителни места, като МВР или като съдебната власт, тези хора отговарят на завишени изисквания за интегритет. Тоест, ти би трябвало да си преценяваш на какви суфри си, с какви хора, а пък това да се снимаш по непрекъснато, въобще не мога да го разбера откровено казано. Не знам кой какво е целил. В този смисъл аз не разбрах политическата защита на Живко Коцев, в която се пък разгърна по едно друго направление. Не каза ли, че също поддържал контакти с Димитрови заради Бойко Рашков? Не беше ли нещо такова? И той и други. А пък Бойко Рашков сподели, че, извинявам, че те прекъсвам, че всъщност имал контакт с тези господа заради сигнала, който те подали срещу Бойко Борисов. Да, 2021-28 май, когато е първата му среща с него в Министерството на вътрешните работи. След това от МВР пратиха миналата седмица, че там имал 10 срещи за 10 месеца. И сега Рашков обясни как след тази първа среща, на която Марин Димитров е подал сигнал срещу Бойко Борисов, след това се срещали заради изборите, които са се провеждали тогава. И тези хора, казва той, Марин и Стефан Димитрови, знаели много за купувачите на гласове в област Хасково. И тогава наистина се проведе една акция. Аз спомням, че с 8 хиляди вчера стана въпрос за 28. По списък гласовете, на които е трябвало да бъдат купени. И в този ред на мисли Рашков така обясни срещите си с тях двамата. Но посочи още, че прокуратурата ги обвинява, че са вършили престъпление от средата на 2023 година до датата на ареста им, когато той не е бил министър. Че сега с ОПГ. И изказа се своята теза. Малко преди това се сдърпаха с народни представители от Движението за права и свободи. Йордан стана Цанах. Стръгна. Да. И Хамид Хамид. И Хамид Хамид, да. И Бойко Рашков стана и се стръгна. Като и той изказва тезата, че тази комисия няма какво повече да свърши, няма да има ефект. И днес ще видим с Асен Василев какво ще се случи, дали той ще откликне на поканата, какво ще каже, но в крайна сметка е ясно, че едно наказателно дело в предизборна обстановка се използва за политика, защото се бие към бившия финансов министър и бившия вътрешен министър Рашков. Тоест, какво казвате, виждате повече политически нюанс в целият този съдебен казус. Ами, преди няколко дни имаше едно много интересно изказване на един политически лидер, че Борислав Сарафов е тайният коалиционен партньор в предстоящите избори. За съжаление, както каза народа, бе само Сарафов смет да го намажеш. Виждаме, че прокуратурата винаги по един много интересен начин се активизира преди изборите, включително с удряне на спонсори, известни на партии, които едните сега съдат България за 3 милиарда. Има пред Нексо, които бяха съвсем очевидно, както се казва на жаргон, на паежи и на обвинени, без да има абсолютно нищо срещу тях. Тази практика, връщат се стари практики. Това, което истински мен ме притеснява, пак почнаха в определени медии да изтичат, защото медии ги славам в кавички, да изтичат случайно подбрани разпити, случайно събрани ВДС и снимки и така нататък. Практики, с които като че ли прокуратурата беше скъсала или поне имаше претенции да е скъсала от миналото лято насам от идването на Сарафов. Не им прави чест, ако те стоят за това. Иначе по предния въпрос ми хрумна една стара аналогия с един бивш вътрешен министър, казва се Румен Петков, който си общуваше с едни братя Галеви. Той също събираше някаква много важна оперативна информация на тези срещи. Ние не знаем от нея да се произлезе някакви обвинителни актове и осъдителни присъди, не дай си Боже, срещу тези хора. Да не кажем, че един, да припомним, един от братята, който
научихме, че в България тук е починал, каза, се споминал, да, а го издирваха. По много интересен начин да се озова тук. Но искам да кажа, че ти винаги имаш какво да кажеш. Винаги можеш да кажеш нещо в тази ситуация. Със сигурност оперативният работник, който е назначил покойния Божанов за сътрудник на Трето районно, ако не се лъжа, поне официални данни, тъй като тези неща винаги са неофициални. И той ще каже, ми аз исках да получавам данни за подземния свят. Въпросът е в този случай кой на кого дава информация. Още нещо се замислих, господа. Прокурори вчера говориха и пред Нова, и пред BTV в специални интервюта. И им беше зададен въпроса как изтичат снимки, които биха могли да са част от данните от специалните разузнавателни средства. Не се каза категорично, че тези снимки са част от производството и част от фактите, които е събрала прокуратурата, им било забранено. А това подлежи на наказание, ако се разпространяват данни от събрани отговорност, да, иначе не е в наказателния. Подлежи на наказание, но тези снимки, нали, всички знаем как се изтекли тези снимки. Някакво да гадаем сега и да посочим виновни. Няколко канала има за това. Просто е, че тези снимки не вършат кое знае каква работа на разследването за корупция в митниците. Такива снимки имаше и с Борислав Сараф с Петю Еврото. Назад във времето имало и други. И е важно да се отбележи, че към момента на фотото този човек, който се снимал с публични личности, не е бил обвиняем, не е бил подсъдим, както и Пепи Еврото. Не е бил обвиняем, нито издирван, нито подсъдим. Стефан Димитров също, когато се е правил снимки с Живко Коцев и с Бойко Рашков. Така че тези снимки едва ли ще свършат някаква работа на самото разследване. А ще се ползват ли? Ще се наричат ли като част от разследването и от аргументите, мотивите на прокуратурата? Може би някакви косвени връзки могат да докажат. Влизат ли в... В групата в на специалните разузнавателни средства изобщо. Може ли поместим? Това не е специално разузнавателно. Това е малко интересно с специалните разузнавателни средства, защото има едни тънкости чисто на работата на разследващите. Примерно, ако е записано с устройство, което е създадено за тази цел, може да бъде да те подведат под отговорно, че разпространява СРС, ако устройството не е за тази цел. Това, което исках да кажа е, че тези личности на тези позиции трябва да отговарят не само на формалните изисквания, дали ще ги осъдят, дали няма ги осъдят. Те трябва да отговарят на едни много по-високи изисквания за интегритет. И за да говоря с имена, да не съм конкретен, кажете ми Галина Захарова, председателката на Върховния касационен съд, някой виждал ли на някакви снимки с такива лица, пък макар и не осъдени. Нали, да имаме и някакъв добър пример, да не сме само черно. Да не сме само черно гледа. Ами, затова го давам за пример, понеже не е виждана. Един човек на такава позиция трябва да си преценява контактите, суфрите, ако щете, приятелите, пуделите и така нататък. Сега, няколко неща да кажа, да припомня, за да влезем и в тази тема. Разбирам, че и лидера на ГЕРБ Борисов е говорил. Преди малко Денков и Атанас Славов, бившият правосъден министър, говориха за съдебната реформа, за план за възстановяване и устойчивост. Точните думи на Денков са следните. Фактите са много ясни. ГЕРБ и ДПС саботират правосъдната реформа и жертва на този саботаж пада второто плащане по плана за възстановяване и устойчивост. Предлагам сега да чуем какво каза Бойко Борисов. Вероятно той продължава да говори в кулоарите пред колегите. Нека да го чуем и влизаме в тази тема, свързана с съдебната реформа и всички промени, които бяха извършени до момента. Много зависи кой как ще се представи. Много зависи кои хора от тях имат интегритет, за да участват в подобни разговори. Тук много зависи, защото аз си спомням тяхната програма за КОНПИ беше упоменато единствено име. Едно единствено. Името на господин Рашков в програмата им. Тук е мястото да кажа, че осъждам, не подкрепям, както всички в ГЕРБ, поведението на журналисти или хора, които влизат в парламента, да се държат по подобен начин с който и да е депутат. Затова мисля, че всички партии трябва да си направят извода, че дори тук
Трябва да има правила и да има отношение, което подобава. Да, не трябва да се бяга от въпросите, но в същото време и не може така в сградата на парламента да се преследват депутати по асансьорите нагоре-надолу, се бият чадъри и подобни неща. Осъждам ги, не ми харесват, те са правилни. Господин Борисов, преди минути ППДБ заявиха, че заради ГЕРБ и ДПС се блокира съдебната реформа, защото председателите на комисиите, които трябва да разгледат законите за правосъдната реформа, са от ГЕРБ. И заради това... ми идват парите по плана за възстановяване и останалите. Не сте приели закона за физическия фалит и всичко останало, докато бяхте с глобка. Току-що академик Денков казва всички тези неща. Затова го няма втория транш по плана. Добре, айде да се държим сериозно сега. Аз не мога да повярвам, че са казали такова нещо. Имаме запис. Добре, аз не споря с вас, но не мога да повярвам. И просто ще отговоря, че преди 3 години ГЕРБ кара България в най-бялата организация Европейски банков съюз. ГЕРБ кара България в чакалнята на еврозоната и остави абсолютно готов договорен с комисията план за възстановяване. Помня си деня, в която Томислав Дончев го представихме и го вкарахме в парламент. 3 години те бяха министри, премиери, служебни, неслужебни, редовни. Над 20 закона сме приели заедно по плана за възстановяване. Всичко, което Асен Василев даде, всичко сме приели. Сега... Да, дали ще направят сглобка с ППДБ? Това беше първият въпрос, на който отговори Бойко Борисов. Стигна се до антикорупционната комисия, до Бойко Рашков. Та завърши изявлението му с този план за възстановяване на устойчивост, който си говори минищим от не знам вече 3 години явно. Тук ще се съглася може би с Борисов, защото той каза преди 3 години го оставихме този план. След това го пренаписваха Продължаваме промяната Демократична България и сега виждаме две гледни точки по темата защо не идват пари от Европа. Едната е на ГЕРБ, за това, че виновни са ППДБ. Те си свършили работата. Да, обаче Продължаваме промяната Демократична България казват заради саботирането на съдебната реформа от ГЕРБ и ДПС. Жертвата е плана за възстановяване и устойчивост. Как ви изглежда тази дискусия, господа? Без да я превръщам в политологичен анализ, по-скоро в посока на съдебната реформа и до там, до където стигна тя. Съдебната реформа, колегата Миладов може повече да аз говори. Аз си мисля, че не е изненада, че всеки тегли към себе си чергата по повод на това, което се случва и най-малкото изгубването на тези пари ще бъде сериозен имиджов удар по всяка партия. Но те се опитват да постигнат според мен две феномена. Сега първо да кажа по думите на алтернативните факти, които обикновено се споменават, че да, те го беха подготвили, но комисията не го връща този план. Ако това е важно уточнение, между ако това правилно нюанс. Ако правилно си помниш, едно, че е министър Пеканов, в което се казва, че едва ли не лично спаси изобщо да тръгнат нещата. Това е в ерата след ГЕРБ, които били провалили нещата. Но... това, което аз се опасявам, като гледам напоследък, всеки ден има едни задружни прокурорски колективи, които пишат едни становища, възвания, апели, становища, открити писма, петиции срещу ЗСВ. Далеч съм закон за съдебната власт. Далеч съм, извинявам се, закон за съдебната. Далеч съм от мисълта, че направените промени са перфектни и съвършени, но това, което се случва, е според мен е подготовка за да се оттегли назад закона за съдебната власт, направен от Славов. Това си мисля. Тук не коментираме дали е добър или лош, дали има неща за доизкусиряване, защото в крайна сметка много често има ситуации, при които е добре все пак да почнеш от някъде, да опиташ нещо. На мен лично ми звучи супер екзотична идеята в прокурорския съвет да няма действащи магистрати. Това е много, много така, как да кажа, смело и революционно. Въобще не казвам, че са съвършени тези закони, но според мен те се опитват да изтеглят изцяло назад внесения законопроект за закон съдебната власт, тъй като, както знаем, конституционните промени имаха доста неуредици и оставяха, айде да го кажем, вакууми и се чакаше закона за съдебната власт да поправи много празноти. Сега, според мен, на ход това, което следва и в което прокуратурата има дейно участие, тъй като не е доволна от това, е, че се оттегли назад този проект. Така си мисля, чисто на интуиция, не почивам на някакви факти или на информатори или на слухове. Добре. Интересите за тези пари са много. Тук има няколко политически субекта, които ще трябва да ги разпределят тези пари.
В същото време от Европа искат да се приемат тук определени закони, които нарушават тук и вътрешни интереси. Ние па не ги искаме тия. И се получава така, че понякога компромиса с националните интереси не е достатъчен, за да получим едни пари по плана за възстановяване и устойчивост. И това е много тъжно. Господа, понеже сме на финала на нашия разговор, даже влязох с една минута в новините, но искам да ви задам последен въпрос по отношение на тези временни комисии, на снимките с пудели, пачки, агенция Митници, конкретно по тази тема. Заговорихме се, докато слушаме Борисов, за добрите и лошите герои. Има ли добри и лоши герои? Ама такова абсолютно за вас ясно и чисто понятие. Вчера бившият главен секретар го каза, мисля, че аз го казвах тук при вас преди две седмици. Ако едните си имат нотариус и другите вече имат посочен за такъв. Защото той разказа случай, в който Стефан Димитров е ходил на семинар на КАТ. По същия начин, както нотариус е ходил на семинар с прокурори. И имаше и не снимка с пачки с ключата, сега има снимка с пачки с пудел. Тоест, идваме да кажем, че и едните, и другите са едни и същи. Това мисля. Не са едни и същи. Това е теза, която обслужва старите, предишните. Понеже те отлично някой пиар ги научи, че те не могат да убедят никого вече, че са почтени и морални. Техната теза е всички са маскари, която ги обслужва чудесно и както виждаме проучванията социологическите от тази сутрин явно работи. Да. Но специално ние, които често ходим по съдебните зали, да ви кажа, като виждаме как се обвиняват хора на база на абсолютно измислени неща. И после това нещо продължава по 10 години. Примерно да те върти съдебната система, докато накрая излезеш, осъдиш България, голямо важно. Те са си постигнали целите. Накратко искам да кажа, че това, че в момента си попаднал на лошите на мушката и лошите, грубо казано, те бият, не те прави добър. И ще приведа един много прост аргумент. Точно бившия главен секретар, когато трябваше да бъде свален много успешно от сегашния... За Живко, какво се преговорите? По-предишния преди него, за Петър Тодоров. Същия министър Калин Стоянов направи чудеса, само и само Живко Коцев да встъпи по най-бързия начин. Той обвини предишния главен секретар, че е убиец. Че на неговата отговорност тежи смъртта на петима полицаи, само и само по-бързо да дойде Живко Коцев. В следващия момент Живко Коцев му излиза неговия билет, той вече не е на мода и става от лошите. Тоест схематичното мислене добри срещу лоши, за съжаление, не работи и за съжаление много често в нашата действителност има лоши срещу лоши. За временните комисии попитахте, доста има такива в настоящия парламент, няма да свършат кой знае каква работа, освен да повдигнат завесата. Важното е какво ще се случи в разследването, което се води в прокуратурата за корупцията в митниците. Сега чуват се призиви и въпроси защо не са обвиняеми Асен Василев и Бойко Рашков. Възможно е да се стигне до обвинение. Според мен няма да се стигне до обвинение по-нагоре от това, което имаме сега. Може би за хора, които са по-надолу в йерархията на митниците и МВР, може би ще се повдигнат такива обвинения, защото някой е вдигнал бариерата. На единия тир, който е минал, става въпрос за два. Сега вчера вкараха това прословото дело на Васил Бошков за хазарта, където има бивш председател на хазартната комисия. Но няма финансов министър. И аз за това си мисля. Това е преди 4 години акция. Нямаме финансов министър, имаме председател на комисията по хазарта, която трябвало да контролира Бошков какви пари внася. Финансовия министър разписва всеки месец отчети. Не го няма по делото, като обвиняем, той е свидетел. Така че и тук мисля, че няма да има обвиняеми нагоре по веригата. Благодаря ви, господа. Тепърво ще видим как ще се развиват събитията и всички тези казуси, които обсъдихме с вас. Време е за новини. Вече 10:05.